представя, няма да бързаш. Добър ден на уважаемите зрители, на всички живущи в село Драгичево. Ще видите нещо невероятно, една истинска пантера на живо. Пускам камерата. Да пускам ли камерата? Да пускам, нали? Добре. За уважаемите зрители, ето се пак да погледнете една истинска пантера. Вижте хубаво, истинска пантера. Няма как. Вероятно не може да я познаете. Момент. Леко се приближавам към пантерата. Така. Сега, вие сте кой? Заро пантерата от Драгичево. Защо сте така маскиран като пантера? Чакам моята любима пантера да излезе от красите. И какво ще правите? Ще я хванем и ще я схрускам. Ще я скъсам. Така? Как ще си? Айде, йоп! Така, ще те хареса тая пантера? Потанцува танца на пантерата? Да, да. Танца на пантерата? Само секс на пантерата. Добре, още има земетресение, слагате кастите. Добре. Той обърка много, шум дигна сега. Няма значение. Покажи се, завърти се така, за да видят хората и в гръб. Като истинска пантера, как стъпва ти? Как стъпва ти? Тихичко. Да. Сега. Да не вземете... Да не вземете да оплашите децата. Добре. Добре. Много добре. Айде, миличка. Чакаш пантерката. Изчаках се. Излиди от красите. Ще те скрускам. Добре. Ще те скъсам. Добре. Милио мое. Как ще като те видя отдалеко, на сърце ми става леко. Ех, тъс пантера. Откъде е тая пантера? От Драгичево. А как се казва с пантера? Заро пантерата. А любимата откъде бе пантера? От квартал Исток. Квартал Исток, нали? Да. Леко. Сега оттърнете ще излезе и се награбваме. Добре, чакай пантерке. Стой да иди към мене, ще оплашиш всичките. Добре. Айде кажи, че я чакаш на любимата, ще я пратиме. Айде, моя любима. С нетърпение те чакам. Кой? И от кой? Песента. Секса и града, секса и града, дредете. Ама си верно, като си тъска пантера. Чакай малко, стой. Чакай, не се събличай пред това, не. Дай една цивовка на пантерката и спирам из шоуто, айди. Дай цивовка. Само една цивовка, бе.